Прокуратурата в Пловдив ще поиска от съда постоянно задържане на петима от групата, изнасяла незаконни изделия с възможна двойна употреба за Русия. Нарушителите на ембаргото, наложено от Европейския съюз към Москва заради войната в Украина, ще се изправят пред окръжния съд в Пловдив. Още по темата сега от Благой Бекриев. Добър ден от съдебната палата в Пловдив. Делото за мярката срещу петимата обвиняеми ще се гледа след час и половина. Нарушителите на оръжейното ембарго бяха арестувани в понеделник сутринта на аерогара София, минути преди да напуснат страната ни с полет за Русия. Става дума за трима руснаци, албанец и за гражданин на Беларус. Срещу тях прокуратурата е повдигнала по две обвинения. За участие в организирана престъпна група и за износ на изделия и технологии с двойна употреба. По закон ги заплашва затвор от 3 до 10 години. Според ДАНС, доставените изделия са се използвали във войната в Украина. Те не са били предназначени за редовната руска армия, а за формирование като Вагнер. Стоките са така наречените стоки с двойна употреба. Групата е използвала фирма, регистрирана в град Пловдив, на чието име са закупувани стоките от различни търговски дружества и специализирани магазини за такъв вид изделия и техника. Като, например, оптични прибори, прицели, бинокли, радиостанции оптични и така нататък. Стоки, както казах вече, с двойна употреба. Впоследствие тези стоки са преопаковани в жилищен имот в град Пловдив, поставени в куфари и чанти, транспортирани до летище София, откъдето е направен опит да бъдат изнесени. Стоките, които са закупени, са на стойност около 4 милиона лева. Окръжна прокуратура Пловдив ще поиска най-тежките мерки за неотклонение, задържане под стража по отношение на петимата обвиняеми.